Друзья, я приветствую вас на наших платформах в YouTube и Facebook. Это спецвыпуск программы «Цена свободы». Сегодня у нас спецвыпуск, потому что у нас специальный гость, посол Республики Болгария в Республике Молдова, госпожа Майя Добрева. С ней мы поговорим о взаимоотношениях между нашими двумя странами и опыте Болгарии на пути в членство в Европейский Союз. Как вы знаете, Болгария член Европейского Союза с 2007 года. Госпожа посланник, добре дошли в Кумрад и в Нокта. Вы 10 месяцев вече сте посланник в Молдова. Как намергате Молдова? Намираме много, как да кажа, устойчива, въпреки всичките предизвикателства, на които е изложена, и едно приятно място за живеене и за работа. Надявам се, че се развиваме в Европейския съюз. Мисля, че да, вървите в правилна посока. Сега имаме референдум. Тази есен ще имаме референдум, голямо събитие за Молдова. Надявам се, че ще имаме доста гласове за влизане в Европейския съюз. Но това само ще бъде решение на Република Молдова. Очакваме ще и решение на Европейския съюз. България е член на Европейския съюз от 2007 година. Как това промени или повлия на България? Нашето членство промени много в България и също така пътя, който извървяхме до това членство, промени страната. Той ще промени Молдова, която вече започна, нали, да прави преглед на своето законодателство, за да може да го уеднакви с това на Европейския съюз. Членството в Европейския съюз по принцип е една геостратегическа инвестиция. Това е инвестиция в мира, в сигурността и в благоденствието, което е особено важно сега, след военната агресия на Русия в Украина. Европейския съюз, когато се събуди деня на войната, когато започна, за пръв път осъзнах какво значи да си член на голямото евроатлантическо семейство, което ти дава освен усещане за принадлежност и усещане за защитеност и взаимни споделени ценности, с които вървиш напред. България много се промени в смисъл първо социално-икономически план, тъй като Европейския съюз още на етапа на преди присъединяването ти отваря общия пазар и това дава възможност за развитие на бизнеса, развитие на контактите между хората, развитието на услугите. Тоест имаш отваряне на Съюза към България, на България към Евросъюза. Нашия брутен вътрешен продукт за 15 години нарасна 3 пъти. Също така средната заплата нарасна около 6 пъти. Тоест от $200, нали, тя сега средната е по 1200, да кажем 2200 лева български пари. Без Европейския съюз България нямаше да може да разбие в такива темпове, мащаби, критичната си инфраструктура. Това са средства получаване по линия на европейските фондове. Освен това, нали, много крупни инвеститори бяха привлечени в България. Вие сам знаете какво е това. Откриване на работни места, развитие на капацитет, конкурентна способност. Не на последно място е, че България се присъедини към едно семейство, което е основано на споделени ценности. Това го прави различно от всички други опити за формирования, нали, които са съществували в Европейския съюз. Всичко се основава на споделени ценности, принципи, отговорности. Това са върховенство на закона, права на човека, редица други. Те са записани. В Европейския съюз нямаш доминираща държава, която да те ръководи и да те спуска задачи надолу. Нямаш доминираща столица по държавите, също да прави. Всичко се решава и изработва отдолу нагоре, колкото и странно това да изглежда. България много се промени и вече почна да приема своето членство за даденост и все още подкрепата за членство в Европейския съюз е много висока при нас. Това беше хубав отговор за тези, които казват, че по-добре да не влизаш не в Европейския съюз, да бъдеш независима държава и да имаш хубави отношения с всичките. Ви казвате, че без Европейския съюз, без членство в Европейския съюз, България нямаше да може да се развива. Разбира се, в един свят на глобализация да съществуваш независимо е доста особено нещо да твърдиш. Ти си свързан с тези останали държави и в търговски отношения, и семейства смесени. Но това, което казах, че ти принадлежиш на едно семейство, на една обща държава, да го нарека, която има споделени ценности и правила. Това е най-важното. Имаш правила,
които са изработени от тебе и ти сам ги спазваш. И не случайно девиза на кампанията тук, която виждаме Европейския съюз, това си ти. Да. Тоест всеки един човек трябва да знае какво му носи той. Затова много е важно обществото да се запознае с това какво е Европейския съюз. И да не говори Брюксел, така казва. Но Брюксел е просто бюрократичното място, където са институциите. Но всичко се решава от държавите членки. Молдова сега, се надяваме, че скоро ще се почне процеса на приговори, да, за влизане на Молдова в Европейския съюз. Какъв опит може да научи Молдова от България? Защото вие имахте Да, България винаги е подкрепила много категорично европейската перспектива на Молдова. Няма да разкрия някаква тайна, но решението за ускорено придвижване беше взето веднага след началото на войната от група държави, 7 държави, сред които и България, по инициатива на една от държавите членки. Заедно с Европейската комисия тогава взехме решение, че ще работим за това Молдова, Украина и Грузия, да им се ускори перспективата за членство и започване на преговори, което се и реализира. Вие получихте статут на страна кандидат и вече има решение и на съвета за започване на преговори. Те са въпрос на технологично време тази година да започнат. Така че ние до сега сме подкрепили чрез отделни проекти и програми. Ще продължиме целенасочено това да го правим, тъй като смятаме, че можем да бъдем от полза. Ние сме заедно с Румъния последните присъединили се държави и Хърватия след нас. Ние смятаме, че можем да съдействаме за развитието на административен капацитет, тъй като това е едно от най-важните елементи в преговорния процес, да имаш достатъчно подготвени хора. И също така, нали, това, разбира се, то административен капацитет е на ниво администрация. Ние имаме много проекти. Един от проектите ни тази година е насочен към една от службите тук в Молдова, точно да развие този капацитет. За каква служба става въпрос? За каква служба става въпрос? Това е Държавната служба за защита и охрана на Молдова. Ние подписахме с тях споразумение и предоставяме помощ. Тя не е в големи размери, но достатъчно така навременна и ще им бъде от полза за развитие точно на капацитета и професионалната подготовка на служителите в тази служба. Централната и местната власт трябва да отделят много внимание на подготовка на своите служители. Ние тук мислим да се включим с различни, освен програми, проекти и пари, и чрез участие на посолството в организирани от него мероприятия, като семинари, като, да кажем, беседи в райони с компактна българска общност, в които да ги подготвим какво ще се очаква от тях и как се работи в Европейския съюз. Сега, ако говорим за местните общности, как процеса на европейска интеграция, влизане на България в Европейския съюз, повлия на местните общини? Те са едни от, как да кажа, победителите. Защото те развиха много сериозен капацитет, тъй като като си страна член, има един комитет на регионите, в който участват представители на местните общности. Това са кметове, председатели на районни или общински съвети, съветници. И той формат, който е създаден към институциите в Брюксел от 1994 година, позволява на местните представители да участват в изработване на законодателството, тъй като голяма част от законодателството на Европейския съюз се прилага на местно ниво. И също така този комитет позволява да се запуши една празнота между процеса на европейска интеграция и обществото, нали, да не са разделени. А както казах, в Европейския съюз решенията се изработват отдолу. Някои общини са първенци в България. Участието в този комитет в регионите е на квотен принцип към всяка държава. И честно да ви кажа, това имаме такива общини, които изключително добре са се развили с европейски проекти, с други инструменти. Другото, което е, че Европейския съюз гарантира правата на общностите, малцинствата. Те са изключително добре защитени в различни нормативни актове и запазва правото на еднакво третиране, религиозно, културно, езиково, с оглед съхранение на езикото, многообразие на отделните общности.
По този начин присъединяването на Молдова към Европейския съюз и самата европейска интеграция е един своего рода гарант за съхраняване на и развитие на местните общности и на тяхната идентичност. Но всичко е в техни ръце, както ви казах. Много трябва да се работи, да се подготвят за това да бъдат пълноправни участници в този процес. Ще имате достъп до много пари и трябва разумно да можете да ги печелите. И в България местните общини, местните съобщества използват ли тази възможност? О, да. Някои са просто направили от села и градове чудо, като инфраструктура, като устойчиво развитие, санирането на всички стари сгради, например, е един такъв процес, който е също подпомаган по линия на Европейския съюз. Може, някои градове и села са просто над европейско ниво изглеждат. Сега малко реклама можете да направите. Какви села и градове да посетим? Има едно село в България, Чавдар, което е много популярно, чийто кмет явно умее да печели проекти. Друг такъв град е Габрово, чийто кмет на един етап беше така водеща фигура в този комитет по регионите. Тоест, умението да се справиш с това предизвикателство зависи от местната власт. Никой отгоре няма да им го подари, нито ще ги задължи. Ако успееш, успееш. Това е конкуренция. Сега да поговорим малко за войната в Украина, която несъмнено влияе и на нас, и на България, и целия регион, и на Европейския съюз. На фона на войната на Русия срещу Украина. Много страни от бившия така наричан социалистическия лагер е изправени пред по-голям натиск от Кремъл. Да. И някакво Кремъл се стара да дестабилизира ситуацията в тези страни. България усеща ли по някакъв начин тази активност, дейност на Кремъл? Милишо, аз много я усещах като генерален директор, който отговарях за общата външна политика и политика за сигурност на Европейския съюз и за НАТО. Но и голяма част от населението има и силна съпротива, но България не е изключение. При нас, може би, близостта на езиците им позволява по-широк достъп. Но аз започнах началото не случайно с това, че България, като член на Евроатлантическата общност, успешно противостои на подобни заплахи. Тоест, при нас има изградена устойчивост и имаме и съюзници, на които можем да се опрем и към които можем да се обърнем при нужда. Така че, пак казвам, пътя към членство в Европейския съюз е път към изграждане на национално устойчив и противодействие на подобни заплахи. Ние, България, се присъедини миналата година към един европейски център за върхови постижения и противодействие на хибридните заплахи в Хелзинки, който е отворен за страни членки на Европейския съюз и НАТО, и се надявам един ден Молдова скоро да бъде и тя член на този център. И той именно подпомага как да откриваш такива заплахи, как да изградиш капацитет. Тоест има структури и механизми, от които ние се възползваме. Благодарение на това, че сме членове на Европейския съюз. Но много е трудно да се бориш с фалшиви новини, с хибридни заплахи в 21 век, когато ерата на комуникацията е на такова ниво, че новината не е новина в момента, в който вече е произведена. Имаш достъп до социални мрежи и до други средства. От началото на война ние видяхме руската война срещу Украина. България изразява подкрепа за Украина и оказва военна подкрепа. Да? Това виждаме в новините с амуниции. Да? Много, много подкрепа идва от България към Румъния. Към Украина. Sorry. Сега България има избори. Да. Резултатите на изборите ще може ли да повлияе по някакъв начин на подкрепа, която България оказва на Украина? Не. Позицията на нашата държава е категорична. Тя не подлежи на промяна. Миналата година на 6 юли беше приета декларация от Народното събрание в подкрепа на европейската интеграция също на Украина. Така че едното върви заедно с другото. Ти не можеш да подкрепяш европейска интеграция, да не подкрепяш Украина в нейната борба за независимост, която в случая има една агресия, която остро се осъжда от цялото демократично общество в света, включително от Европейския съюз. Така че България ще продължи да оказва цялостна подкрепа за Украина, за защита на нейния суверенитет и териториална цялост. Вие знаете, че там има и българска общност. Около Одеса и на други места.
Тук са... Южна Бесарабия, Болград. Да, те са не малко. 200 хиляди българи. Над 200 хиляди са. Така че нашата подкрепа, солидарност с Украйна ще продължи толкова дълго, колкото е необходимо. Ние все още имаме, може би, над 50 или около 80 хиляди души от първоначалната група беженци, които дойдоха в нашата страна, съдействахме им да пристигнат. Тогава Европейския съюз за първи път задейства една директива, която дава право на държави като Украйна да се заселят държави членки на Европейския съюз, да имат равен достъп до здравеопазване, обучение и работа. В момента, нали, това е осигурено за беженците, обучение на родния език. Като цяло повечето бяха настанени в почивните бази около морето. Много от тях също са и във вътрешността на страната. Така че знаеме колко е уязвима и Молдова вследствие на този конфликт. Знаеме как Русия инструментализира всичко и го превръща във военно оръдие, както беше случая с доставките на газ, удара по енергийната инфраструктура на Молдова, но благодарение на създадената бърза възможност и помощта на страни, включително от България, този баланс беше възстановен тук. И тя, Молдова, вече не е зависима. Молдова вече не е зависима и сега с електричеството да решим. Да, именно. Именно електричеството не е зависима. Говорихме малко за българска общност в Украйна. Как България подкрепя и в Молдова, и в Украйна, повече в Украйна? Подкрепата на България, нали, има? Ако можете да кажете някакво думи за това. Подкрепа на Украина. Подкрепа на българска общност в Украина. Да. Значи България, въпреки много тежките условия в момента, продължава своята помощ за тази общност чрез редица програми, които съществуват и финансиране на проекти. Дейността на посолството и генералното ни консулство в Одеса бавно се възстановява. Не е достигнал пълния си капацитет, но полагаме максимални усилия това да не наруши възможностите за оказване на помощ на нашите там представители на тази общност. Ние малко сме затруднени, нали? Но от друга страна пък голяма част от тази общност има роднини и приятели в България, така че те са някакъв своеобразен мост на нашите контакти. Както казах, много посещения се реализират в тези места от държавното ръководство, от правителството, с което да изразим подкрепа на Украйна, включително участваме и в организирани пътувания до Киев. Но нашата помощ и съдействие за Украйна като цяло и за нашите представители на българската общност ще продължи и ще се разширява финансово също. Сега да говорим малко за Гагаузия. В Гагаузия, нали, знаете, че много български граждани имаме. Да. И, за съжаление, гагаузско руководство, някакви представители, бяха замесени в купуване на гласове, когато говорим за български избори. Имаха няколко статии в български медии, да, например, BirdBG и така нататък. Въпросът е, водят ли се разследвания в България по този случай, да, за купуване на гласове в Република? Знаете, че съгласно законодателството на България, тук избирателните секции се откриват само със съгласие на приемащата държава, която от деня на изборите също така осигурява охрана под една или друга форма на местата, в които протича изборния процес. Това е феномен, купуването на гласове. То е трудно доказуем, но когато има доказателства, подлежи на наказателно преследване. Всичките сигнали, които сме получавали в посолството и в секционните избирателни комисии, са подадени на компетентните български институции за предприемане на съответните процесуални действия. Искаме да кажем, че нашето посолство, нали, в Република Молдова и неговата дейност в Гагаузия не зависи от това каква дейност упражняват отделни лица. Нали, ние не сме свързани с едно или друго лице и с купуването на гласове, но в същото време българските власти няма да се поколебаят да предприемат всички наказателни мерки
когато нали, има доказателства на територията на Република България, които се явяват и тези секции, са извършени нарушения. Надяваме се, че знаете, самите процесуални действия са бавни, изискват време и съм убедена, че правосъдието ще възтържествува. И ние се надяваме това, да, ще има разследване тук. Защото сега говорим и за български граждани. Те, които купуват гласовете в български, те са български граждани. Да, но не са само български граждани. Да. Той се е един някакъв феномен, който съществува. След време сигурно друг ще се измисли. Зависи нали, как ще се гласува за напред. Искам да се възползвам от случая да уведомя, че на 9 юни ще има предсрочни парламентарни избори, да, които заедно ще се произведат с изборите за Европейски парламент. Така че призоваваме тези български граждани, които имат желание да упражнят правото си на глас в секционните избирателни комисии, които ще бъдат открити на територията на Република Молдова. И да го направят съзнателно, без пари. Да, без натиск, без купуване, защото продавайки гласа си, това е най-лошото нещо. Не можеш да отрежеш съвестта си с ножица. Просто. Сега да говорим за още един, като се оказа, не само молдовски гражданин, но и български гражданин, Виктор Петров. Нали? Той е втори заместник на Башкан на Гагаузия Евгения Гуцул. Той е попадна под санкциите на Европейския съюз и това беше един малък скандал в България, в парламента. Ако помня, партия, той е свързан с партия на Възраждане в България. Сега България като членка на Европейския съюз подкрепа ли такива санкции? Да? И ще бъдат ли предприяти някакви действия срещу Виктор Петров, ако той е и български гражданин, се оказва, че? Сега първо да ви кажа, че принадлежността към дадена държава или гражданство не са индулгенция за ненаказуемост. България е член на Европейския съюз и искам да внеса едно уточнение, което е свързано с това, което казах преди. Тя не просто подкрепя санкциите. България, тя участваше пълноценно в целия процес на тяхното приемане. Тоест, ние сме и разработка, нали? Да, ние сме една от тези 27 страни, които сме гласували за това нещо, но не ни е спуснато отгоре. Тоест, ние не се присъединяваме към нещо, което е изработено от трето място. Страната ни ще остане изцяло ангажирана с поддържането на колективен натиск срещу Русия с санкции. Тъй като ограничителните мерки на Европейския съюз са едни от най-силните отговори на руската агресия срещу Украина. Ние категорично подкрепяме европейската интеграция на Молдова и нейните усилия да изгради устойчиви държавни институции, които могат да се противопоставят на разпространението на такива опити. И както и на фалшиви новини, и както на опити за отклоняването на Молдова от европейския път за развитие. Т.е. купуването на гласове цели точно това. И ние следим и активно участваме в целия този процес в форматите на Европейския съюз за санкциониране на лица, на политически образования, на организации, групи, които целят дестабилизацията на Молдова. Българските власти ще предприемат, както и споменах преди малко, действия срещу всички лица, които се занимават с подобна подривна дейност на българска територия. Ако това се случи, които нарушават санкциите на ниво Европейски съюз, без значение гражданство, произход етнически или каквото и друго да е било. Ако Виктор Петров се опита да предприеме действия на българска територия, той ще бъде санкциониран. Така както предполагат наложените ограничителни мерки. Честно казано, да споделя мнение, се чуря как такива хора продават своето бъдеще, своя живот и това на децата си и работят за каузи, които са убийствени. Нали? Защото отклоняването от европейския път те води в един лагер, който така промотира война, агресия. Това ли искаме ние? Човешкият живот се създава много трудно, за да го убиваш. Така всичко ще бъде лесно възстановено. Виждате, след Чернобил дори природата се възстанови, да, но няма да върнеш човешкия живот. И това е едно предупреждение и трябва обществото да изгради нетърпимост към тези неща. Ние се опитваме да обясним на гражданите, че продаването на гласове е престъпление.
Сега да говорим малко за Гагаузия и не само за Гагаузия, и за българска помощ към българските общини тук в Молдова. Може ще споделите с някакви планове за какво посолство на България планира да прави тук на юга, в Тараклия и може и в Гагаузия някакви планове имате? Вие знаете, че имаме редица програми, по които те са насочени към цяла Молдова. Не са определени за определени региони, но пък представители от Гагаузия активно участват. Заедно с тук представители на училищата, както в Тараклия, така и тук, смятаме да говорим, да проучим потребностите какви са, за да можем по-добре да определим целите на едни бъдещи помощи или програми. Също така аз имам много голямо желание да посета всяко училище, да проведа срещи, както ви казах, и разговори. Тъй като имам дългогодишен опит, аз работя в Министерството от края на 1991 година и почти целият ми професионален живот е свързан с тази проблематика. България да стане член на Световната търговска организация, Европейския съюз и НАТО. И много е важно да се привлекат хората посредством един открит диалог. Но ще се постараем да направим и специални такива програми по възможност, от които да се възползват гражданите тук в Гагаузия. Бихме желали да ги призовем да бъдат по-активни, да следят какво обявява посолството и ще му кажем всяко необходимо съдействие. Сега пред този период точно предстои началото на кампанията за напиране на проектни предложения. Очакваме от София да дойдат указания, за което общността ще бъде информирана и чрез социални мрежи, и чрез контакти с местни ръководители. Тараклия, ние отдавна имаме голямо сътрудничество. Тараклия, знаете, че неодавна беше подписано споразумение, благодарение на съдействието и на Република Молдова, правителството, с което Тараклийския държавен университет да се превърне в филиал на Русенския университет Григорий Цамблак, като нашата надежда е, че със съвместни усилия ще се превърне този университет, място, където и от Гагаузия, и от Тараклия, но и от Украина при свършване на войната, пък и защо не от други държави, ще имат желание да се обучават, тъй като Русенския университет, той има програми и на други езици, и на английски. Така че от тук нататък много работа предстои по тази трансформация. Тя не може да стане автоматично. Много е важно да се съхранят българските обичаи, бит, култура и език. И ще продължим да полагаме максимални усилия в тази насока. Имаме пълната подкрепа на ръководството на Молдова, на Република Молдова, пълно съдействие и нашите действия съвпадат с външнополитическите приоритети на България, но и с приоритетите на Молдова, тъй като крайната ни цел е да убедим българската общност в предимствата на това да бъдеш член на една общност, която тя не просто ще ти подаде ръка, ако паднеш, тя няма да ти позволи да паднеш. Госпожо посланик, благодаря за този разговор. Аз благодаря, че ме поканихте в навечерието на най-обичания български празник, 24 май, деня на светите братя Кирил и Методий, на българската култура, писменост, на нашата азбука. Целият български народ го харесва и го така празнува подобаващо. Искам да го честите на всички представители на българската общност тук. Благодаря. Благодаря и аз.